Православната църква почита Свети Симеон Богопримец и Ана Пророчица. Според фолклорната традиция, днес е зимният Симеонов ден. Лятното съответствие на Симеонов ден е на 1 септември. Тогава празнуват и носещите това име. Зимният Симеонов ден се смята за един от най-лошите дни в годината. Някъде го наричат Симеон Бележник, защото белязва хората, оставя им рани и белези. Затова и поверието гласи, че не трябва да хващаш остър предмет. Традицията повелява на Симеонов ден да не се дава назаем и да не се изнася нищо от къщата, за да не излезе берекетът от дома.